Здравейте, това е един от уроците на DemonNet за настройка на Windows XP и по-точно за PPPoE. Как става това? Избирате Start бутона, след което отивате в Control Panel, след което отивате в Network Connections, оттам избирате Create a New Connection, оттам давате Next, след което давате Connect to the Internet, след което давате Setup Manually Connection, след което избирате Connect using Broadband Connection that requires a username and password. Тук вече въвеждате някакво име, при нас ние пишеме DemonNet. Името не е важно. Сега тук в първото се въвежда username, който имате в договора, паролата също имате в договора. Повтаряте паролата. Давате Next. Сега, ако искате за по-лесно, може да го добавите до шорткът на десктопа, за да може да си я конектвате през десктопа. В нашия случай аз нямам желание. Даваме Finish и това е. Давате Connect и вече сте свързани с интернет.